колко велик е Бог, издигнат в сила и величие над всичко. Той създаде всичко чрез Своето Слово. Небесата разказват за Неговото могъщество, а просторът изявява делото на ръцете му. Всичко, което Бог създаде, беше добро. Цялото творение разкрива Неговото величие, доброта и могъщество. Бог създаде всички видове растения и всички видове животни. След това Той извае първия човек от пръста. Той вдъхна в ноздрите му и така му даде живот. Първият човек беше наречен Адам. След това Бог взе едно от ребрата на Адам и от него създаде жена, за да бъде съпруга и помощник на човека. Тя беше наречена Ева. Бог създаде мъжът и жената, като вложи в тях някои от своите качества, за да могат те да се наслаждават на близки взаимоотношения с него. Те живееха щастливо в красивата градина, наречена Едем. Тогава нямаше страдание, нито смърт. Бог каза на Адам: можеш да ядеш от плода на всички дървета, освен от едно. Ако ядеш от това дърво, ще умреш. Но един ден Сатана, началникът на демоните, изкуши Ева. Тя взе плода и яде, и нейният съпруг също яде. Те направиха това, защото повярваха на Сатана вместо на Бога. Поради тази позорна постъпка, тяхното взаимоотношение с Бога беше разрушено, тъй като Бог е свят и грешниците не могат да живеят в Неговото присъствие. И така Бог изгони Адам и Ева от Едемската градина. Тъй като хората не се подчиниха на Бога, те не можеха повече да бъдат във взаимоотношение с Бога. Като резултат Адам и Ева, както и техните потомци, изпитваха болка и смърт. Бог, който е милостив, имаше план за възстановяване на взаимоотношенията между Него и потомците на Адам, за да могат да живеят завинаги с Него в Божието царство. В Писанията Бог разкрива своя план за спасение на хората от наказанието, което те заслужават, за премахване на техния грях и срам. Бог разкри част от този план на пророка Авраам. Авраам повярва в Бога и му отдаде слава. Бог обеща да го благослови и чрез него да благослови всички хора от всички нации. Бог обеща на Авраам да му даде потомци, многобройни като морския пясък и като звездите в небето. Авраам повярва на Бога и затова Бог му го вмени за правда, като го нарече Божий приятел. Един ден Бог изпита Авраам, за да види дали той ще му се довери и ще се подчини на неговите заповеди. Той каза на Авраам да вземе сина си и да го пожертва на Бога. Авраам знаеше, че Бог обеща да го благослови и да му даде много потомци, и все пак той се довери на Бога и му се подчини. Затова Авраам се подготви да убие сина си като жертва пред Бога. Авраам издигна ножа, но Бог каза: Аврааме, не прави нищо на момчето. Сега познах, че ти се боиш от мен и си верен на моите заповеди. Тогава Авраам видя един овен наблизо. Неговите рога се бяха заплели в един храст. И така Авраам взе овена, който Бог беше осигурил, и го пренесе в жертва на Бога вместо сина си. Когато състрадателният и милостив Бог осигури един овен да умре в жертва вместо сина на Авраам, той му показа своята голяма любов към хората. Неговата любов прилича на тази, която един добър баща изпитва към сина си. Чрез това събитие Бог разкри своя план за осигуряването на жертва, която да умре вместо хората. Милостивият Бог разкрива в Писанията, особено в пророците, че ще изпрати един безгрешен човек, който ще умре вместо потомците на Адам, и така ще премахне техния грях и срам.
Чрез тази велика жертва Той ще отвори път за тези, които вярват в Него, за да живеят във взаимоотношения с Бога в Божието царство. Пророците наричаха този човек Месия. Те казаха, че Бог ще изпрати Месията, за да спаси хората и да управлява завинаги в името на Бога. Стотици години преди Той да дойде, пророците говореха за нещата, които Месията ще направи и това, което ще му се случи. Пророкът Давид каза, че Бог ще изяви на Месията: «Ти си мой син». Пророците нямаха предвид, че Исус е роден от физически контакт между Бог и Мария. Да не бъде, но писанията казаха, че Христос е вечното Божие Слово, което Бог ще изпрати в девицата Мария, за да се роди като човек. Пророците използваха фразата «Божий син», за да опишат близкото взаимоотношение на Месията с Бога и Неговата роля като Спасител и Цар. Пророкът каза: «Девица ще зачне и ще роди син». Пророците също писаха, че Месията ще се роди във Витлеем и че ще влезе в Иерусалим като техен цар, възседнал на магаре. Също така те писаха, че негов близък приятел ще го предаде за 30 сребърника. Пророците казаха, че Месията ще пожертва своя живот, но Бог ще го възкреси от мъртвите на третия ден. Те нарекоха Месията човешкият син и казаха, че той ще се възнесе в облаците в Божието присъствие и че Бог ще му даде цялата власт над всички народи, за да владее над тях завинаги. Преди 2000 години една личност живя в този свят и неговото име беше Исус. Когато хората видяха какво направи Исус, те се питаха един друг: това ли е Месията? Изпълняват ли се в живота на Исус пророчествата относно Месията? Този филм показва кой е Исус и някои от нещата, които Той каза и направи, както са записани в свещените писания. В този филм един човек играе ролята на Господ Исус. Няма достоен човек за тази цел, но филмът е направен, за да могат хората да научат за живота на Господ Исус и да получат обещаното благословение от Бога.